Здравейте хора, това клипче отново идват. Трябваше да пусна камерата. Кажи Бърнот. Без. Не, почваме с псовните. Всички знаят. Добре, аз започвам. Бърнгот, ти го факна в устата. Да ти го е в войната. Педерал, Педерас. тъй без прас. Дядо мраз. Да нас разпраса. Добре, имаме сериозна конкуренция. Но аз ще водя тежката артилерия. Ти си топ! Ти си прост! Искам да те прасна с мъст! Какво ли ще отговори нашия съперник? Много е добър! Сега мисли, сега ти бъркам къса. Ари, кажи! Добре, всички, които гледат това клипче, да знаят, че Бърнгот има сперма тук що. А той е Бърнгот, знаете ли? Той е Бърнгот. Обърка се. Фридъм. Грешка. Сам се изработи, нали? Добре, сега съм аз. Да се беше прас. Да те бе дядо мраз. Искам да дигна тост за педала Бърнгот, дет си го фака в устата му. И сега ме показва среден пръст. Сега ще му кажа нещо. Наври си го това в газа. Калашник. Наври си калашника да ни кажам къде. Ти си наври газа. Това май няма смисъл, обаче. Аре, вади малко тънкия глас, дето миналия път. Значи, Ванка... Давай пак. Няма. Оле, баси педалите има, човек. Минути, 50 минути. Оле, не може сега то Фридъм да го съм сега и да говори с това тънкия глас и да каже. Значи, Ванка... Аре, кажи пак, значи това му кефе. Да, аз съм Фридъм. Баси педал, човек, то глух ли? Педал, не го знам, ни казва. Ни казва. Добре, сега. Коре. Не. Ко казва? Какво? Лайна! Ти си пълно гумно. Не, всъщност той се смей на само себе си, защото един път го празнах по главата и по водя. Да, чак те фърлих на дървото. Ето го е хора! Ей го! Ето, от колко време трябваше само? Повече. Толкова псовни трябваше да наговоря и чак накрая. И да се насереш. Просто нямам думи. Добре. I am the pusher! I kill you fucker! You fucker! You motherfucker! Добре, чакай, тихо малко. Добре, аз стигам да пусна една вода, само че преди това ще пуспа малко на стола. Оставам тук калашника, никой да не го пипа. Взех калашника. Се сгочиста. Окстатка! Спре, ма не тача вълтка! Ма не тача вълтка! Shut up, motherfucker! О, свършиха ми патрони. Сега кой ще прави сега? Че ми трябваше. Аз сега го почвам с юмористите. I kill you. I am the boxer. Да ти кажа ли какво спра? Запия по една водка. Бъс, аз ще го убивам, той ще се пие ракик. Бъс, има умника. Аз ще го убивам, той ще пие ракик. Ще го убия от бъс. Сега се пуснем един хит. Добре, сега ще пуснем един хит в следващата година. Така. Другата година ще чакаш малко. Много си нахален. Кой ще ми заповядва, Мърво?
Аз съм мърва, ама съм кур. Ко каза? Не, аз съм друг нещо с слушите, нещо си ги фарлим. Като ти слушам мърливия глас, си фарлих ушите през прозореца и не мога да го чуя сега. Ко каза Тус? Ко? Пишете в коментарите, че нема... Баси педа! Че Борунгът е циганин. Само се изработи. Оля, то много тъпа човек. Хора, то много тъп. Само ми вика Борунгата. Кажи, не знаеш ли как се казва аз? Аз съм Фридъм. Добре, Фридъм. Не! Край, честничка. Взима пиех щака. Аз умрях, отивам сейва в рая. Преди да кажа край, се пиеме по една водка. Чакай, без това съм умрял малко да ми олегне на червата. Добре, чакай. Само преди да умра, ще се обадя. Днеска, нали днеска е затушница и така, знаете. Ще се обада на един мой съученик, дето е много дебел. Паси, има умника, то не разбрали, бе. Добре, сега ще му се обада. Така. Кой ми каза това? Ти на мен ли, бе? Мале, сега. Добре, хора. Кажи ти край, че аз ще закъснявам. Чакаме се на Тайн Скуер, се трепим. Кажи край. За водката! Край за водката!